Огнянов, напориста игра на Огнянов. Божидар Васев стреля с десния крак. Първи удар към една от двете врати. При това топ. Настойчивостта на Мариан Огнянов внесе малко напрежение в Отим. Григоров центрира след трико изпълнение. Това беше най-добрия шанс в матча. Локомотив София бе близо до това да открие резултата. Нанесе удар с глава. Нещо тригово като изпълнение. След това играч на Ботев Пловдив отклони топката, но тя стана на пръв поглед дори по удобна за Хаджиев. Случи подаване. Топката сега в дясно пратена и центрирана за Емил Гъргоров, който нанаси удар и това е гол. Локомотив София повежда в 60-та минута. Гол с глава на Емил Гъргоров. Настоящия на централен защитник Даниел Златков и Йордан Христов. Точно там някъде бе оставен Емил Гъргоров. Може би подценена ситуация от защитата на Ботев Пловдив, която бе хваната, разбира се, на контратака. Жълтия картон на Балтанов без онова нарушение, което Никола Попов не отсъди, а остави играта да продължи с авантаж. Много мъдро се оказа.